Здравейте хора, аз съм Феникс БГ, до мене. И днес ще играм Clash of Clans, както видите, реших да снимам точно когато си правя честната стратегия. И така хора, да започваме с това Clash of Clans. Ако обичате много да спамите, първо ще ви кажа. Ако обичате много да спамите, идете на сайта на Clashers и много добре направете така, че искам да отидете и тя да спамите, кажете, че ви праща Феникс БГ, няма много абонати и така хора. Аз съм изключително щогорсия на тази игра и в момента ме засичате, когато си правя стратегията, но няма нищичко, защото съм свикнал и тук не го си получи Стартер Тауър, така че просто ще закрия канала. Хора, на тази игра на Clashers имат почти ежедневно. Много хора влизат и снимат, после излизат, после пак снимат и така. Това мисля, че е за начало. Вижте обаче само. Не знам на какво ми прилича. Не, мисля да правя така. Ще направя така. Както виждате, аз не съм много добър в стратегиите. Имам само една, която ми се е получила успешно на няколко пъти с битките. После искам да разгледате няколко. Помня, че някъде не бяха такова с скрин, къде може да се изстрели, защото много пъти съм мен ме атакуват и така. И тук съм се прецакал, естествено. Да, ето тук съм се прецакал яко, до нищичко, ще го оправя. Бум. Тук ще сложим много капани да не влязат, така не влязат. Получат приятно изненада. Но много приятно. Така, аз мисля да си оставя на своите страни. Чакайте. Както това не са много важни. Нещо, че аз съм се оставя да се вътре. Хора ще се доволиш, ще я ползва малко, ще видя колко силна ще бъде и така. Вижте колко смешно ми се получи. Хора, аз мисля, че това съм го направил като ръка. Я вижте. Хора, мисля това да бъде за този клип. Надявам се много да ви е харесал. Абонирайте се за моя канал и не спирайте да сте